Здравейте! Здравей! Аз съм... Бичбери. Бичбери! Аз съм Rainbow Dash! Знам, много съм чувала за тебе, ти си много известна. Правиш таки и си бърза като стрела в небето. А коя е твоята приятелка? Срамежливка. Какво ще правите, момичета? На къде сте тръгнали? Ами да летим. Така ли? Да летим. А къде? А ти имаш ли си друга приятелка? Да, ето. Здравейте! Чакай, че тя с дупето дойде напред. О, бях заспала. Кои сте вие? А, това е Rainbow Dash. Вече съм чувала и зная за теб. А ти беше? Срамежливка. Срамежливка. Тя ми е най-добрата приятелка. Най-добрата приятелка за всички времена. И това е моята най-добра приятелка, Бичбери. Ние сме неразделни. И ние също. Правим хубави и лоши неща заедно. Лоши неща ли правите? Ние понякога правим пакости. Какви? Ами... Какви сега? Какво да обяснявам пакостите си? Не желая. По-добре да обяснявам хубавите работи. Ние пък правим само добри неща. Никакви лоши не правим. И спираме да... Например, правите добро. А сега пък нас ли питаш? По-добре вие кажете първи. Явно няма да се хвалиме какво е направил, ами дайте да видим сега какво друго ще правим. Знаете ли, че съм чула, че има един много страшен звяр в едно близко езерце? И също съм чувала, че има едно цвете, което ти впръсква отрова и те приспива за вечни времена. Какво е това цвете за първи път? Ами то да ви кажа ли как изглежда? Да. Лилаво с черна вътрешна част. Много зловещо звучи. Като някакво магиосническо цвете. Ами чувала съм, то си има легенда. То си има легенда и е казвано, че правено от един магиосник. Казва се магиосника от Оз. Да не е Родвард. Кака? Магиосника Родвард. А не, магиосника от Оз. Чувала съм, че от Оз този е добър магиосник. Ама да знам, аз не знам вече кой е добър, кой е лош, но не знам какво да кажа, но не са хубави магиите и лошите работи. И сега какво ще правите с това цвете? Ами, ние въобще не ходим там. Страх ни е. Че кой ще отиде там? Никой. Мен не ме е страх. Вярно ли е, Такички? Ти си по-голям смелчага. И да не те е страх, защо ще ходиш там, като магиосник ли? Каква е идея? Мен няма да ме магиоса. Селестия ми направила една магия, която не ме хваща. Цветето. Добре, като отидеш при цветето, какво ще прави? Ами ще го отрежа, да не отравя други понита. Отрежеш. Ма то майче, че ти трябва много голям трион за тази работа. А то дали може и да се отреже, след като е магическо, нямам идея какво ще стане, ако го отрежеш, да не се превърне в някой звяр. Аз ще отида, но не знам. Все пак си взимам пръскалката срещу зверове. Имаш пръскалка срещу зверове. Като ги напръскам и те стават на жаби. Не знаех за това. Ще си добре въоръжена. Добре, пробвай да видим за това цвете, защото то ще убие много понита. Добре. Понита, какво ще правим друго? Какво? Ще чакаме да видим Дъгичка дали ще се върне жива. Ако не се върне, трябва да ходим да й помагаме. Добре. Айде да изчакаме малко пък сега. Видим да се плясме.
много здраво и не пречи да спа. И на мен също. Ама това си ти, майче. Аз не съм. Ти. Не съм аз си спа също. Майче чаровница хърка. Ох, не знам. Трябва някой да вземе от тревата. Чувате ли? Дъдичка, ти се върна. Остана такички. Много си бърза. Какво се случи? Ами, всъщност, като го отрязах, цветето стана на 1000 цветенца. Малки такива. Така ли? Ти си го разпространила навсякъде. Маля, те ще пораснат много цветенца. Ще станат много магически. Цяла гора от магиоснически цветя и жени и седат всички. Боже Господи! Не може ли да стреляш със своята праскалка? Но цветята не са чудовища. Тя не им действа. Като ги напръскам, стават по-големи. И сега? Ами, някой еднорог има ли да ми помогне с магия? Аз съм еднорог с магия. Добре, айде ела с мен. Идвам. Няма нищо, ако те достраши, да знаеш, че ще те защита. Сега ние двете какво ще правим?